Разговараме со четворица професори кои што ни доаѓаат од Институтот Карнобат од Софија како дел од Еразмус размената на Универзитетот Гоце Делчев. Најпрвин ќе разговарам со Дина Атанасова која што е раководител на оваа група и на институтот. Вие ќе ни кажете малку повеќе за вашиот институт, кој е институтот од Карнобат и каква е соработката која што имате со Универзитетот Гоце Делчев. Добар ден. Института в Карнобат е създаден 1925 година с указ на цар Борис III. Да се занимава основно с селекция на ечемика, пшеница и овес. А също така водиме подробни агротехнически изследвания в областта на полски култури, зърнено-житни и колега, който се занимава с селекция на овце. В однос на соработката со нашиот университет? Ние имаме договор с агрономическия факултет с университета Гоце Делчев в Щип. Имаме съвместни проекти, научно-изследователски. При нас работи една докторантка Наталия Маркова, която се защити наскоро дисертация. И надяваме се в бъдеще да си увеличим изследванията. Марина Стоянова, ќе ни кажете нешто повеќе за тоа што успеавте досега да го видите на Универзитетот Гоце Делчев, кое е досегашното ваше искуство? Здравейте, много ни е приятно, че сме тук. Искрени благодарности за безкрайно топлото посрещане към всички от града и към всички колеги. За нас е изключително интересно и приятно да сме тук. Страшно сме впечатлени от работата на колегите, защото изключително много факултети, изключително богата лаборатория, може да се прави почти всичко. Има всичко необходимо за една много интересна съвместна работа и проекти за напред. Маргарет Илиев, кажете ми дали е ова ваше първо Еразмус изкуство и што мислите генерално за Еразмус програмата? Добър ден. И аз за първи път наистина съм по програма Еразмус тук в Щип, в Университет Гоце Делчев в Македония. Моята специалност е селекционер овцевът и като такъв работя с професор Козелов. С него днес бяхме в един месокомбинат Свети Никола, където разгледахме преработката на месо и продукти от производство на месото. Много съм впечатлен от работа на института, лабораториите, топлото посрещане на колегите и надявам се на бъдеща съвместна работа по съвместни проекти. Василина Манева, вие покрай тоа што нали присуствувате тука како Еразмус, ќе одржите и некои предавања, мислам дека веќе одржавте дел од предавањата. На што се однесуваат предавањата кои што вие како професори ги одржавте овде? Здравейте. Значи, ние с професор Илия Каров обсъждахме възможността за бъдещи съвместни проекти. Много е добра идеята, тъй като при вас също има много добра база. При нас има много добри опитни полета и може да вършим съвместна работа по мониторинг на полски култури, ограничаване на пестицидите и замърсяването с тях и обучение на фермери и на занимаващи се с земеделие. Дали до сега имате соработка со Универзитетот Гоце Делчев или пак може би со некои други универзитети од Македонија? До сега нямаме, но се надяваме да имаме бъдещи разработки. Да. Хвала.